кутак. Какво става с теб? Погледни се само. Пълен ужас. Веднага да се изкъпеш. Не можеш ли да ми рубаш поне за малко? Ето готово. Изкъпан и чисто нов. Том, получаваш сметана за добро поведение. Laten we. Новини за домашни любимци. Бъдете наш трек за свенгалки къдеш. Ласен вредител, който инфектира кучета, котки и други. Само едно окапване разстройва нервната система и животните под контрол върху крайниците, опашките и всяка част, която от къдежа. За справяне с свенгалския къдеж не ползвайте спреи за насекоми. Няма ефект. Помагате единствено обикновен сапун и вода. А сега се връщаме към предходната ни програма. Приятен ден! Did you look it off? Страшни животни! Сега сте във властта ми! Наши 7 октомври става 6:20 ставам. Сапун и вода. За да... Какво правиш? Още една баня? О, ще трябват още къмни.